Чакай, стой там. Здравейте отново. Пак съм в Совийския трафик, в задръстването. Отивам да свърша една работа в другия край на София. И ще ви взема с мен да ви поразхода малко по София. Даже не знам още откъде ще карам. Трябва да стигна горе-долу в района на КАТ. Така си го представете и после оттам да се пусна до Бояна, защото ще снимаме подкаст. Днеска е вторник, за канала на Дани подкаст. Не за моя канал. За моя канал не мога да се стиковам естити и сме се разбрали на зимата нещо да го възобновим. Някой човека вече ме питахте. Ще има ли подкаст? Ще има. Ще го възстановим зимата. Поне такива са плановете, ще видим какво ще стане. Някакви дървета, плоскости, работи по пътя, лудница. Супер е. Сложил съм си градското якенце, защото после стане студено. Всъщност, той сега си е студено, навънка е 18 градуса пише, ама духа студен вятър. Чувства се някъде около 10-11 градуса. Студено си се чувства. Шифтера си бачка. Друго си е с шифтерче. Я. Ами. Ситроен Ами. Или Ами, как някои му казват. Ето, много е симпатично. А защо е само с номер отзад? И защо е с ЕМ номер? Може да видите, има едно ревю в моя канал, където го караме това нещо през София, ако ви е интересно. Напишете си Ситроен Ами в моя канал, потърсете го и ще видите POV влогче от това малко превозно средство. Все още има полиция тук. Отбелязваме. То това не е полиция, но окей. Да. Вече мотора му навъртяха ни 4000 км. 4100, да бъдем по-точни. Сега ще се пусна тук надолу по България. И съм доста доволен от мотоциклета. Мисля на 5000 км, което ще е на пролет, да му сменя маслото, ничего дава да се сменя на 10. На 5 така превантивно да го сменя. За всеки случай. Направо тогава да има още някои модификации, които искам да направя на Тенерето, и то е преден висок калник и може би спортни маркучи, водни спортни маркучи, колектора отпред до отзад и ремап, и да му сложа една идея малко по-рошеви гуми, малко повече за офроуд. Чакай, стой там. Е мазал в трафик. Тук се псуват, викат, прибиткат, нещо страшно. Знаете колко много обичам да карам в трафика, не? Но това тук да си го причина с колата, нямаше как да ми се случи. Мислех си до последно да излеза с колата. Буквално до
момента точно преди да се кача на мотора си мислех, абе дали да не си взема колата, защото е студено, и си викам, ае, само ще скъсам нервите в София с цялото това обикаляне, ще си взема мотора и ще го свърша много по-бързо. И за сега ми е окей, единственият проблем ще ми е до вечера, когато ще трябва да си тръгвам към вкъщи, защото ще стане 8, 9, 10 часа. Това, че съм черен визор, не ме притеснява, притесняваме, че ще е доста студено. Всъщност изобщо не ме притеснява, защото съм се облекал, но да, просто си лафи ме нещо. Това ще тръгне по-рано, аз тръгвам в 10, 11, 12 поради тази причина. Смятам да си тръгна малко по-рано подкаст. Просто да не умрат студ, излишно. Някои хора чистат. Бързо се предвижваме в София в трафика. Нали, предвид трафика, смятам, че бързо се предвижваме. Тук даже може и десен през това да минава. Ай, няма. Мерси. Хората правят яко път. Съобразяват се. Аз гледам да не прекалявам, нали? Не карам се с 100 тука, както виждате. Карам с малка разлика спрямо трафика. Така. Но тук само може и надясно, може и направо. Май ще карам направо и после надясно. Ръкавици, не знам, май последно карах с тях на дъжд и са се отървили жестоко. Направо са се вдървили яко и сега, ако се разпуснат, е ужас карането. Колко много камери за скорост и за червен светофар. Майко. На GoPro в момента съм набил 32 ND филтър. Защото е доста слънчево и светло навънка, няма едно облаче. Ако имаш едно облаче, ще ме бия 16-ка и там 18-ка по-долния. И съм го ставил на auto shutter. Пак ще има едно леко размазване отстрани, но не такова каквото ще е, ако трябва да направя настройките както трябва да са. И нали вече ви казах, че няма да си експериментирам с настройките на световете. Ще ги държа GoPro цветове, няма да се занимавам с тях. С тях може би само лекачко ще ги пипна импост. Така ще направя предишния влог. Си бях играл с шутъра да го направя да е точен, както трябва да е. Примерно ако снимам, както в момента снимам на 5.3K на 25 фрейма, шутъра го слагам на 1.50, както трябва да е. Това е по право, правило е така. Но като го сложа на 50-та има доста малко стабилизация, а и аз май бях изключил и тотално стабилизацията на GoPro-то, защото тъкмо си го бях взел от ремонт, от сервиз. GoPro ми го замениха. Смениха ми 12-ката, което е супер. Даваха ми чисто ново. И някакви настройки не ги бях направил. Не ги бях препипал, много набързо излезнах и те така. Се надявам всичко да е окей, като по старому, както се казва. Да имате звук, да имате картина, да имате всичко. Тук сега няма минаване. Ще поизчакам в трафика. Ейте така, действам си по София. Изобщо не съжалявам за избора ми на мотор.
много съм доволен. Тия тайкани станаха мега достъпни. Всека 10-20 кола тайканче. Що не? Я кажете в коментарите на вас, теслата прилича ли ви на Порше, модел тройката? Мен супер много ми прилича на Порше. Модел тройката на Тесла. Мале къфе, бе. Мазен тоя тайкан. О, хубав. Красота. Е тази. Тесла. Мяза ли ви на Поршенце? Ме ми мяза. Свършихме работата. Са от тука, едната работа да е. Но тука сега парчерим връх, даже мисля да мина да видя Боби дали е на работа. Отдавна не съм го виждал. Леко, приятел, мерси, че ме видя. Мисля да мина да го видя, ако е на работа. Ако не е, не е. Ще взема нещо за пиене и за ядане, че ще ми е пресъхнал гърлото. И там нагоре. Към Бояна, към другата работа. Друга си е с мотор в София. Супер чил, няма задръстване. Всичко е прекрасно. Я тук се сложили някакви разделения. Аз съм за наляво, така че. Да. Каква е тази джипка? Land Cruiser. Това е лента само за наляво, но той там е за наляво. Или тук трябва да идва рейсъри, не мога да разбера. Кой трябва кара в тази лента? Тук където се намирам аз в момента. Май рейса? Странно, не знам. Защото като гледам и тази лента е за наляво. Това кола нанесе олия. С тия големи антени. И с тия светлини. Най-вероятно да. Дигнах 10 км в час на бутане. Палим, защото по тротуара не е хубаво се кара. Какво е? Какво? Какво свириш? Разфирил се нашия. И сега към Бояна. Бум. Броб. Тук на черен върх е някакво мазало. Пълно мазал. Но се видях с Боби, не се бяхме виждали сигурно. Има няма една година почти. Хем свърших работа, хем се видях с Боби са. Отивам, продължавам да върша работа.
А тук е някакъв пълен джихад. Тотален джихад е тук. Еба си за разстрелянето. Майко, майко, нагоре е пълно с коли. Добре, че не съм с колата, защото щях много разстрадам. Излизаш и ташаци. Еба си задръстването. Направо не мога повярвам. То на всякъде е задръстено. Нещо страшно е. Ужас. Ей, каква хубава и тройка. Як цвят. Доста е тесничко. Ооо, MTM тунингче на това Audi S-Line. Добре, мерси. Тесничко. Задръстването. Тук ако съм с кола, си пререзвам вените. С мотор пак се ядвам. Не е идеално. Мерси. Мерси. Та, лела, личичо. Лела. Няма да се сетя, се пребере. Аудице, някакво ли лаво, Поршенце, БМВ-нца, има някакви коли интересни тук в трафика. Путахме го до около връзното. Ето един колега.
бая вятър духа. Та така, приятели, това ще е от мен за сега. Чао и до нови срещи! Менка? Какво става, Менка? Пристигам. Ти да не ми не идваш от Пловдив. А? Ти да не идваш от Пловдив. Не, чакай, че тук гледам някакви брабуси, човек. Някакви коли, които не са ми познати. 4-1-1-1 с охрани. Значи охраната е в брабус, смятай. А предното е Rolls Royce. Черно ли? Да, черно. Да, черен Rolls Royce, черен брабус. Идват. Се забавлях, че им беше интересна тестата, ама аз не ги виждам. И те застават до мене и аз точно в този момент цвета зелено и цвета газ. И по-нагоре гледам, върват след мене някакви. Викам, какво става на България? А те просто искали да питаме. Да, аз на черни връги видях тия и сега ги виждам тук към вас. Да, те тук живеят нека. Да, да. Интересна охрана с брабус. Да, сериозна е работа. Сериози са, да. Айде, чакаме. Идвам само на пребора трафика тук на светофара. Е, ти с мотора, ако не мога го пребориш, направо не знам. Абе, пречат ми огледалата, заеби ти. Да, не кажа, че вече не си моторист, защото не мога един трафик. Пречат ми огледалата. Е, сега един Астон Мартин ми направи път. Е, то твоите огледала не са ли нека над таваните на хората? Ами не, падат се точно на огледалата на джипките. Еми ти това е десен там просто. Това е проблема. И е, че на колите се падат над тях, ама на джипките са баш на техните огледала. Да. Айде, че се тепваме. Айде, идвам.